Обичам да мачкам извънземни задници. Много интелигентна физиономия имаш. Ще се изпукаме тука, бе! Оле, вижте за спите, като ум белия делфин си. Идеално, момчета. Кращата текна! Опа! Everybody be cool, this is a robbery! Ти луд ли си, бе? А сега де? You think you gonna beat Sebulba? Като ум белия делфин си. Check out the big brain on Brad. You're a smart motherfucker, that's right. The metric system. Мирна! Excuse me, gentlemen! Head detective! Много сте як, бат, Рамбо! Браво! Рамбо, ти мятай граната! We came, we saw, we kicked its ass!